Здравейте! Днес ще поговорим за ножовете и по-точно за правилното отношение към ножовете. Не знам защо много хора се мислят, че ножовете са създадени за да се ползват. What? Не, не е така. Ножовете са създадени за да седат на секцията, да се вадят от време на време, да се смазват, почистват, заточват и пак да се прибират обратно. Не са създадени за да се ползват. Yeah. That's right. Варварите, които ползват ножовете си, заслужават специално място в ада. Да. И сега ще ви покажа един такъв. Както виждате, това е багаин. Не се вижда добре в момента, но е базова версия. С кайдексова кания. Oh, yeah. И червен паракорд, който не съм го връзвал аз. Really? Да, момчиле, това е твоя нож. И за теб говорим. Както се вижда, ножа бая е изстрадал. Oh my God. И сега ще го извадим от канията. Не, това не е насечка, която е правена с пилата. Oh no. Това са следи от камъни, oh no. Дървета, oh no. Пръст, oh no. И какво ли още не. На записа не се вижда добре, но нита е подбит. Да, ето сега се вижда и е излязъл чак от другата страна. По принцип, това е страшно варварско отношение към ножа, което обаче мен ме радва. Мен ме радва, защото, както се вижда, ето тук е бит с камъни. Ето. Тези следи са от забиване в пръст, сечене, блъскане и така нататък. Няма да говорим за върха, защото такъв няма, не съществува. А ако тръгна да коля някой с този нож, много трябва да го мразя. Но, както казах, това ме радва. Това ме радва, защото ножът се ползва, защото ножът е ходил по гори и планини и очевидно е свършил много добра работа. Както ми каза момчил, опитах се, но не можах да го съсипя. В следващото видео ще се опитаме да го възстановим този нож. И да, шегувам се. Ножовете са създадени да се ползват, а тия ножове са създадени да се ползват зверски. Здравейте и добре дошли в работилницата. Наскоро момчил от Дивландия ми изпрати неговия нож, базов багаин, който трябваше да мине лека поддръжка, казвам лека, с доста ирония, защото ножът беше в окаяно състояние. Гърбът му беше наранен, очукан, с много жестоки деруги, които не успях да премахна, но махнах доста голяма част от тях. Върхът беше заоблен, почти го нямаше. За да може да оправя ножа, аз първо трябваше да прибера режещия ръб, да го махна. След това започнах леко да прибирам коремчето и гърба, докато най-накрая отново стана острието, върхът отново стана остър и може да те ободе. След това, след като почистих гърба и коремчето, отново изгриндих скосовете и ги изтъних, защото стана доста дебело. Вих чойла, нали, е тази част се нарича чойл. Снах логото, оправих дръжката. След като го заточих, може да се каже, че реже. Айде сте, глупави тестове да блъскам по еленски рога, железа, да се къп ирони и така нататък няма да правя. Има хора, които ги обичат. Аз не ги обичам и не уважавам такива тестове. Истинският тест за един нож е да бъде занесен в гората или там, където ще се ползва и да се ползва. И там на място показва колко му е добра термообработката, колко му е добра геометрията, колко му е удобна дръжката и всичко друго, което може да се тества. Ами, смея да твърда, че ножът е готов за нови подвизи. Изпращам го, още утре ще гледам да го изпратя на момчил, за да може в събота да го ползва на новия
лагер на Дивландия, който ще е някъде по горите и планините и аз не знам къде. Момчиле, ти си наред.